Така, какви вестници ни бяха любими едно време, хартиени, и какви четем днес, ако изобщо си купуваме вестници? Вестниците са една от стоките, които поскъпнаха най-много, от 2 стотинки. Сега колко са по лев и нещо, най-новия седмичник, той днес ли излиза, или понеделник, 2,50 вече, което се доста пара. Въпреки че едно време вестниците, те бяха единствено хартини, разбира се, си приличаха като две капки вода, особено тези, които можем да ги наречем политематични ежедневници, в които има и политика, и международни новини, и най-вече спорт. Въпреки че се приличаха, те имаха и повечето един и същ издател, ЦК на БКП, хората все пак си имаха любим вестник. И ми е интересно как вие или някой от вас по какви критерии са избирали своя любим вестник. Някои примерно четяха Земеделско знаме. Нещо имало там по-различно. Според моите наблюдения, интересно беше в София, като бях студент, началото на 70-те години, и към 3:30 след обед пускаха вечерните вестници, още след обед. Те бяха два вечерни новини, Отечествен фронт, второто издание, и се нареждаха опашки. Днес опашки за вестници, да сте виждали. Нареждаха се опашки, и половината предпочитаха единия вестник, другите предпочитаха другия, някои по-заможни отделяха 4 стотинки ли беше и купуваха и двата. Профилирането на предпочитанията, доколкото си спомням, до голяма степен ставаше кой пише за мачовете. Много хора си имаха любими спортни журналисти и на тази база решаваха кой вестник да си купят. Правило ми е впечатление, че някои в понеделник, особено когато пише за мачовете, си купуваха по някой вестника и четяха описанието на мача, който те вече са го видели. Но им е интересно как го е описал Иван Петров или Петър Иванов. Данил Колев пише, че строго секретно е вестника на другарите милиционери и затова е интересен за всички пенсионери от годините на доносите и компроматите. Той е вестник, кога 90-те години ли се появи, не помня. Така, имаше вестник Народен страж. Като стана дума, Народен страж, ако не бъркам името, беше ведомствения вестник на МВР. И в него, така ли се казваше, ако някой знае, той не се продаваше на будките, мисли. Но в един негов брой имаше статия за бащата на цар Киро, цар Гого. Как е погребан, с какви, какво има в гроба, как на паметника имало нарисувани долари и така нататък. Такива неща тогава не се появяваха и този вестник се разнасяше от ръка на ръка. Народен страж, ако не се лъжа, организираше и конкурс за най-добра творба, стихотворение, разказ, очерк, посветен на Народната милиция. И доколкото ми каза един полковник, всичките наградени са агенти на държавна сигурност. И така, чрез този конкурс им дават по някой лев награда, може би за верността. Та, когато нямаше интернет и телефони, и таблети, и компютри, четенето на вестник беше едно невероятно удоволствие.
Особено, когато човек няма друга работа. Спомням си опашките, тъй като и аз съм се редил на опашка. И купи вестника човек и няма търпение. Отвори го и върви и чете. Както сега с телефончетата. Моят приятел, Драган и колега, Бог да го прости, описваше как читателя, който се прави на интелигентен, че си има интересува от много неща, как чете вестник. Купува вестник, тя сега на първа страница, уводна статия, глупости, няма какво да се чете, купува вестника, културния човек, я сега какво има, я да видим тук, я да видим спорта. А той го купил единствено заради спорта. Така, та беше все пак голямо удоволствие, особено на морето, когато нямаше, сме в почивна станция и нямахме големи развлечения, нямаше дискотеки или не ходихме на дискотеки. И така, идването на вестниците беше събитието на деня. В по-ранните години спомням вестниците на морето идваха към 4-4.30 в Китен, при Морско, една опашка се наредила, слънце грее, дъждували, хората чакат вестника. Проблема беше, че народен спорт или футбол идват в 5 бройки, а чакат 50 души. Вестниците, ако си спомняте, бяха по 2 един в друг и там репаджията, като ги получи, почва да ги разделя, губи се време, хората нервничат и така. Нареждаш се в 2 часа, чакаш 2 часа и в 4.30 си го взел. Жената и децата са наспали от следобедния си сън и ако още спът, се е кеф, сядаш си и така. След това вече се развиха комуникациите и вестниците на морето пристигаха към 1.30, си спомням, на Международния дом на журналистите. Отпред имаше едно репче, разбира се, там всичко журналисти чакат в 1.30. Пък ако дойде Аганьок, говоря вече за края на 80-те години, и се добереш до Аганьок, голяма радост. След това сядаме и обсъждаме статията на Еди Кой си, говорим за годините на перестройката. А вече при демокрацията, когато частниците навлязаха в разпространителския бизнес, се оказа, че няма никакъв проблем вестниците да пристигат до морето още в, да кажем, в 8 часа. И си спомням един мой познат, който успя още 90-та година да си купи бус, голям бял, и искаха да го наймат всеки ден да пътува до Варна или до Бургас в 5 часа сутринта и да носи свежи вестници. Разказвал съм ви, че на 2 пъти и аз съм бил в и нашата фирма е била в този бизнес. Единия път 90-та или 91-та година, когато разпространявахме и продавахме 5-те най-популярни вестника в света. Financial Times, Монт, Франкфуртер, не знам. New York Times, дали го продавахме, или английския Times. Всъщност, известният Васил Василев, с който тогава бяхме близки, да кажем, ги беше уредил вестниците от Виена в 15 часа, се качваха на самолет, в 17 часа бяха на летище София и един приятел или колега с един москвич от летището ги поемаше и ги разнасяхме по Новотела, Тримона, Марица, по няколко бройки. Кво се продаваше, кво не се продаваше, но вечерта в 7 часа в Пловдив за пръв път се четеше световна преса, който имаше да даде 2 лева. Тогава 2 лева бяха пари. Другия път е, когато се занимавахме,
когато тук беше магазин и на входа ни бяха една фирма сложила от тези стелажите и продавахме разни вестници, казвал съм ви, в които пишеше най-много за Слави Трифонов, говорим за 95-6 година някъде. На първа страница трябваше да има Слави Трифонов, за да се чете вестника. Та беше наистина сериозно и голямо удоволствие, развлечение и така нататък. Особено пак се връщам на морето, защото най-много се четяха вестници, особено от 90-те години вече, като идваха сутрин, взимаш си кафенце, не бърза за плажа, четеш си вестника, кеф. Днес това го няма, разбира се, човек има достъп до много повече информация. За удоволствието от четенето на вестника има един незабравим разказ, класически, на Съмърсет Моам. Не знам кой го е чел, за сър Джон, който е губернатор на империята английската, на остров Моам, да кажем. На острова живеят 50 души туземци, той има резиденцийка и острова е свързан с, примерно, с Нова Гвинея. Един път в месеца идва една гемия и носи някаква храна и носи 30 броя вестници от събрани от предишния месец, там опаковани, и сяда сър Джон сутринта, пие чай с бекон и с не знам какво, и чернокожата слугиня му подава вестник. А вестник е от преди един месец или повече. И той го отваря. Става дума по време на Първата световна война. Водят се грандиозни сражения. Той обаче има до себе си или в стаята още 29 вестника. Но никога не се изкушава да отвори. Следваше да види как е завършила битката при Вердюн. Той трябва да има всяка сутрин по един вестник. Пуши се улата, чете вестника и не посяга да разбере какво е станало вече отдавна по света. Защото след това какво ще прави още 29 дена, не знам. Така, припомням, помням, че някъде кои години, края на 60-те или средата на 60-те, като че ли вестникарския пазар започна малко да се разнообразява. И се появиха едни по-различни вестници, които бяха много търсени, освен спортните. Спортните, разбира се, народен спорт, футбол, спорт, тото. За тях беше трудно и да се абонираш, но помня, че се появи вестник Поглед. Седмичника Поглед, дебел, като западен образец. Там вестниците бяха по-дебели от нашите, като нашите сега. Поглед беше издание на Съюза на журналистите и не беше така яростно политизиран, да кажем. Бяха привлечени кадърни журналисти, пишеха по-интересни неща. Появи се за пръв път и рубриката за самотните хора обяви, която водеше Пенчо Ковачев, която ни е тема, която продължихме в Пловдив, с адрес 4000. Та Поглед излизаше в понеделник, беше търсен. Появи се Антени, коя година беше, също дебел седмичник. Ало! Ало! Ало, добро утро! Добро утро. Спомням се, господин Тодоров, в завода всяка година се абонирахме там за вестници, идваше, нали, листата на вестниците и по-дефицитните
не стига, че бяха ограничени, а за да се абонираш, трябва да вземеш и той вървеше в комплект с някакво глупаво издание. Така че спомням си, че за да, нали, особено там БТА паралели и такива, които бяха доста, за списания, нали, става въпрос, които бяха много дефицитни, се принуждаваш да дадеш още. Въпреки, че те бяха малко, порядъка на 20-30 лева или 15 лева ли беше в абонамента, но това ми е спомена, че бяха малко бройки и трябваше да ги комбинираш с някакво глупо издание. Благодаря. Да, сега, може би най-дефицитното издание беше паралели и си спомням нашето учреждение от 100 души персонал, 5 бройки паралели и мисля, че профкомитета решаваше кои да бъдат. Един номер беше дама с кавалер, разбира се, защото при абонаментите се отчитаха колко съветски вестници с писания сте абонирани. В училище също имаше известен натиск или агитация за съветски издания, може би и там се водеше някакъв отчет. Разбира се, всичко това беше до перестройката. Иначе от съветските вестници с писания, аз като вече като ученик в Руската гимназия си купувах неделя. Неделя беше по формат като Поглед и Антени. Антени имаше съдебни очерци, ако си спомняте, които път те бяха като бестселъри съдебните очерци. Скоро мина един токумшия и приятел и разказа как пък той си купувал Старт. Старт беше първия, мисля, седмичник Цветен. Спортен, със снимки на отбори, на шумели от цял свят и той до ден днешен на тавана си пазил стартовете, спомен от младостта. Така. Между другото, не знам дали Боян Ранделов гледа, но като студент, значи говорим за 69-70 година, си спомням, че имаше някакво споразумение българо-югославско и на репа срещу университета продаваха Борба и Политика. Това са двата тогава югославски по титулово време ежедневника. Единият беше орган на тяхното ЦК, другия беше орган на не знам какво, на скупщината ли беше. И те бяха дебели вестници от западен тип. Те излизаха и на кирилица или латиница. Разбира се, България се продаваха на кирилица. И там, разбира се, 2/3 от вестника беше по техни си проблеми, дето ни не интересуваха. Но имаше няколко, две страници, примерно, където имаше исторически очерци за коментарна, откъси от книги, антибългарско съдържание, което нашите пропускаха, може би. Така че имаше какво да се научи от тези вестници. Имаше, разбира се, и реклами за западни коли, за екскурзии на Запад, които ние, разбира се, само завиждахме. Като стана дума за небългарски вестници и издания, още в края или 60-те години, от когато са моите спомени, си спомням, че имаше търсени филмови списания, най-вече полските Екран и Филм ли бяха. На прочутия реп срещу часовника на пощата с бъбриковидна форма, той, между другото, е по проект на същия архитект, който и Кино Космос е проектирал. Това за времето си беше нестандартна постройка и там слагаха филмови списания на витринките. И докато чакаш за вестник и гледаш Джина Лубриджида, примерно с голямо деколте.
чета тези полски списания, филмови списания, аз си ги купувах по един период, мъчех се да превеждам, имаше, разбира се, интересни неща. Имаше съветски филмови, имаше филмови новини и киноизкуство, изобщо за кино имаше човек какво да научи, но в един брой на екран или на филм полски за пръв път се появи статия за Битлз със снимки на Битлз, който веднага си купих, та гледахме, та се дивяхме. От западната преса можеше човек да си купи, разбира се, органите на съответните комунистически партии. Това бяха от Франция Юманите и Юманите Диманш. Това беше неделното дебело издание с цветни страници отпред и отзад. Унита от Италия, компартията италианската издаваше и списание, и две списания. Цветни, западни, Вие нуове и Ной Дони беше за жените, ние жените. И на Гюро Михайлов, преди да го разрушат, там някой път пускаха 2-3 бройки, който свари италианско списание, какво разбираме, какво не разбираме, но имаше примерно репортажи от фестивала Сан Ремо и други, и мадами, филми. 45 стотинки струваше много пари бяха, но 10 бройки пазих, да не кажа, доскоро. Английското беше Morning Star вестника, ма той ни беше интересен, тяхната компартия май ни беше много богата да издава интересни списания. Това си спомням. Да си спомним, че в Пловдив излизаха два вестника, официалния ежедневник Отечествен глас и седмичника Комсомолска искра. Здравейте! Ало? Да. Не забрях... Ало? Да. Не забравяйте най-четеното списание Паралели, господин Тодоров. То беше най-дефицитно и най-четено. Благодаря. Да. Спомена го списание Паралели, че беше голям проблем да се абонираш, а па на реповете па изобщо забрави, че или не знам кога трябва да се наредиш. Защо Паралели беше най-четено? То беше издава. Позволиха, значи, Българска телеграфна агенция да издава и по този начин да печели, може би, пари и да се отпуши малко кръгозора няколко списания. Едното беше Паралели, Светът в снимки. Такива списания съществуват в цял свят, съществували са и в България по времето на фашизма, да кажем. И по-рано така нареченото списание Илюстрована седмица, което десетки години е излизало и в него има и много интересни снимки. Наистина аз съм ги разглеждал всичките години и някъде си записах в една тетрадка къде съм намирал интересни снимки от Пловдив. Това списание за по-младите, да припомним, беше основно с снимки от цял свят, разбира се. Някои снимките бяха неполитически, клюкарски, сватбата на кралицата, на не знам си какво. Другото списание на БТА, което четях упорито, беше Лик, който беше сборник от статии от различни световни издания на тема литература, изкуство, кино. Особено ме интересуваше и за хората, които се интересуваха от световното изкуство. Това беше много ценно, интересно списание. Имаше БТА по света, мисля, с статии по международни теми и наука и техника, което също беше интересно. Нещо да съм изпуснал.
Говорили сме, че освен тези официални източници, имаше едни секретни издания на БТА също с статии международни и други, които не бяха за всеки. И това издание стигаше само до определен кръг номенклатура, да кажем. Не знам дали идваше при директорите на радиото и телевизията или те бяха по-ниско ниво, но в дружеството Георги Кирков се получаваше и аз намерих там някакви връзки, ходих да чета, защото имаше много интересни статии от големи световни медии. Та се връщаме към Пловдив, Отечествен глас беше в 4 страници, тъй като хартията беше дефицитна и въпреки големия сигурно тираж от днешна гледна точка, въпреки големия тираж, пак човек не можеше да се абонира, търсиха се връзки, защото това беше, освен всичко друго, беше единствения източник на информация, кога ще спре тока случайно, ако пише, кога се променя маршрута на девятката, данъците, кога и къде ще се плащат и ред. Друга такава наричаше се сервизна информация, за която нямаше човек или от радио Пловдив, може би. Така. И тъй като Отечествен глас не можеше да стигне до всички и имаше на няколко места в града, сещам се поне две, където вестника се слагаше в витрина и хората го четяха на улицата. Едното място беше канцеларията на Отечествен глас в ляво от кино Балкан. След това се премести в канцеларията срещу хотел България и там работеше нашия бивш колега Любо Лазаров. И на витрината можеш човек да прочете Отечествен глас. Също пред БНБ, мисля, имаше такова табло долу на аптека Марица. А вестник Спорт Тото го имаше на витрините на някои спортни тотализатори. И хората четяха. Днес кой ще седне да чете, пък и какъв е смисъл. Та така. Не помня коя година се появи Комсомолска искра, но беше преди 67-ма. Това беше орган не на партията, а на комсомола. И целта беше много добре измислена за времето си. Не знам от София ли беше измислена или от тук е била инициативата да се направи издание за по-млади хора, в които да има нещо младежко и разбира се да има пропаганда, адресирана към младото поколение, за което едва ли ще чете. Чакайте, че изпусна. Данил Колев пише, че Humanité Dimanche било все пак прогрес в новинарството и че Пловдив имал доста франкофони, особено арменци. Сетих се, купих се винаш Humanité Dimanche и го нося в гимназията в час по френски, за да приведе нещо другарката по френски. Имаше няколко страници, посветени на на Боб Дилан. Ние тогава не бяхме чували за Боб Дилан, та така научихме за Боб Дилан. И имаше една реклама, която за нас беше сензация, някаква рекламка за паста за зъби и пише, който се отреже талончето от вестника и го прати на къв адрес, ще получи безплатно една паста за зъби. Ние викаме си, ама топа маркети много скъпи, така ни пратихме. Иначе викаме, леле, какви работи са измислили. Та Комсомолска искра беше много търсен вестник, понеделник сутринта, опашка и свършваше, защото не стига тиража, пак казвам, поради липса на хартия. На няколко пъти Комсомолска искра
там работиха. И аз съм бил сътрудник от 69-та година и се спомням, горе-долу на поколение, всичките ми бяха приятели, колеги. И имаше на няколко пъти цветно издание от такава хромова хартия, ако си спомняте, с цветни снимчици. По някакви годишни, едното беше за 7 ноември, едното беше за 9 септември. Имаше един цветен брой, бяха колегите много горди, с оригинални материали за космонавти съветски. И разбира се, градът се гордееше, че има цветен вестник. Може би и партията и комсомола се гордееха. Сега съперници на книжните вестници бяха телевизията, която се разрастваше, радиото, което се слушаше и разбира се черните радиостанции, които някой път оборваха официалната информация, а някой път спориха с нея. И държавата ни и органите, колкото и да заглушаваха черните радиостанции, все пак намирахме начин да ги слушаме и те бяха така паралелен начин за информиране и някой път се чудихме кое е истината. Ало! Извинявайте, се обаждам, докато споменахте за вестника Комсомолска искра, се сещам за Костадин Батков с неговата мастита едра фигура и с сакото му на едри карета. А също и за периода, когато пловдивската творческа интелигенция правише разходка преди обед по главната улица и в джоба на сакото обязателно беше сгънат вестник отецин работническо дело, така че да се вижда, нали, надписа с червените едрите букви. Така. Добре. Така, Батков, с който веднъж сме били там на една маса, да кажем, не съм бил близък. Това е бащата на известния днес Батков. Батков все пак минаваше и за пловдивски журналист, отдавна отишъл, отечествен фронт и беше. Това прочуто сако ми разказваха старите колеги. Идва Хрущов в България 57-ма година ще е било. И пресконференция основно за чужди журналисти, тъй като Хрущов дошъл в София. И разбира се, журналисти от Западна Европа, които много искат да се зададат въпрос на Хрущов, а той не ходи всеки ден в Западна Европа и долитат в София. И са наредили от цяла Европа или целия свят журналисти. И Батков седнал на първия ред, той е едър мъж с това сако на квадрати. И по едно време Хрущов нещо се е досъл и казал: ние не знам си какво, запишете го, господа западни журналисти, и сочи Батков. И вие, господа западни журналисти, пак сочи Батков, защото с сакото на Рета, тогава само американците носиха сака на Рета, и така го нарочили за западен журналист. С Батков и с Комсомолски искра още една история се разказваше о нези времена като легенда. И идва Батков в Пловдив и отива да види колегите в Комсомолска искра, или в Глас беше, може и в Глас да е било, все едно. И вика: какво става, има ли интерес? Ами има интерес. Вика: искате ли да ви направя вестника по-интересен? Мигайте, кажи. И той пише една статия: очаква се голямо наводнение, въпросителна. Това, което сега е масова практика на първа страница. На следващия брой
историята на наводненията в Пловдив, на третия брой и вестника, опашки, защото се очаква наводнение. Елементарен днес номер, но тогава и най-накрая няма да има наводнение. И направил така демо на бъдещата редакционна политика. Комсомолски искра беше един, беше епоха в пловдивската журналистика и вестникарство като един по-либерален вестник. Не знам дали думата е либерален, но в резултат на главни редактори, един от тях помня Петър Кошотански, Бог да го прости, по чието крило, образно казано, израсна Велислава Дърева. И когато тя пише нещо, което ядосваше партията, викаха главния редактор на Килимчето и така. Наскоро почина, може би, последната журналистка от онова поколение, Върба Чавдарова, била е в нашето студио и разказваше, че за нас е комсомолска искра от 60-те години, 70-те години, когато така една бухемска компания представляваше. Те бяха на площада, имаше, как се казваше, тази къща до дома Кудуглу. Там беше редакцията, долу беше комсомола и след, когато нямат много работа, отидат в Тримона. Тримона трябва да се посети всеки ден и ако идват някакви началници, било от комсомола или от другаде, и Върба е трябвало там да окачи на терасата, която се вижда от към Тримона нещо, и те веднага са бягали да видят какво става. Така. Кои други вестници? Сега, ако минем след 10 ноември, да си спомним, че веднага след 10 ноември, първите месеци, имаше един взрив на нови издания. Разбира се, основният проблем беше, че няма хартия. Хартията, не знам дали някакви западни фондации не се опитваха да помогнат на новия демократичен печат. Спомням си в София, първите седмици след 10 ноември, някакво вестниче, не знам как беше написано, залепено на витушка и събрали народ да чете Свободна преса. Ало! Добър ден! Добър ден! Ами, за новите, за вестниците непосредствено след 90-та година, имаше един вестник, така много емблематичен, той може би година или колко излиза, вестник Провинция, беше розов на цвят, не знам дали си спомняте, издаваше го ония небезизвестен в ония години Милчо Александров, един от първите фараони тук на тия игрици на късмета. Той беше много интересен вестник, беше по-малък по размер от познатите и сега вестници. Много такъв формат му беше много нито малък, нито голям, по средата нещо беше. И си спомням, че цвета му беше много такъв различен от всички вестници, които и сега виждаме, и преди сме виждали. Между другото, той е Милчо Александров, Ролис май се казваше там пирамидата. Той загуби абсолютно всичко след това и съвсем наскоро е починал. Мисля, че миналата година или. Добре. Милчо Александров наистина за тези хора, които за броени години, а може би и месеци, стигнаха
станаха милионери, след това тръгнаха надолу, би могло да се направи много поучителен филм. Исторически, само че няма кой да се сети за тези неща, правят се филмчета, както и да. Наистина вестник провинция, имаше и други вестници. Аз никой не съм работил в вестник, между другото, за добро или за лошо. Но, разбира се, много колеги отидаха да работят в новите вестници. И тези, които вече бяха минали през отечествен глас, примерно, бяха много ушашавени от различния начин направени. Може да пишеш каквото си искаш. Търсят се сензации. Един колега, журналист, се занимава с култура 20 години или 15 години и отива да работи в един от тези вестници. Те бяха, много стигаха, огромни тиражи. Мисля, 40 хиляди имаха някои вестници. Сега 40 хиляди. Така, и ми разправи един колега, постъпвам на работа в един от частните вестници и правя интервюта с художници, както съм ги правил. Има, вика, сега било Милчо, било не знам си кой. Вика, какви сте интервюта, бе? Кой ще ги чете тя, бе? Кво е това изкуство, бе? И аз питам, ми, кво да пиша, кво да питам художник? Ще го питаш, има ли любовница? Това ги интересува хората. Това бяха първите уроци по свободна, демократична журналистика. А първото списание, което го издаваха Пеньо Донев и Любо Лазаров с гола мадам отпред или отзад. Те така. Ало? Ало? Да. Добро. Добро утро. След 90-та година всичките възстановени партии от 47-ма година, забранени със закон, всичките партии си имаха издание, вестник. И социал-демократите, и либерал-демократическата партия, и БЗНС, и Свобода на Дянков. Да не ги изброявам всичките. И СДС, разбира се, айде, новото СДС. Еми как така стана, че всичко това изчезна, останаха само Тошо Тошев, Блъсков, Батков пак същия, разбира се, и днескашните Прокофиев и Пески. Има това някакво обяснение, господин Тодор? Защо така стана? А колкото допреди 89-та година, еми, сега не може да ни се споменеме пък сега приказката на днес управляващата Корнелия, какво ни отне демокрацията? Благодаря, господин Тодор. Така. Корнелия едва ли има връзка с преди 89-та година. Наистина, сега дълъг е списъка по памет. Свободен народ беше на какво? На социал-демократите. Свобода беше тук Пловдив на СДС, ако не се лъжа. Демокрация, разбира се. Защо ги няма? Едно от обясненията е, че хората постепенно загубиха интерес към партийния печат. И много е трудно да правиш партиен вестник или партийно обагрен вестник и да се продава извън членския състав на партията. Това е. Хората, сега тук вече, ми е трудно да обобщавам, даже не знам пазара какво сочи днес. Флагманите, както се казва, на свободната преса 24 часа и трути, те мисля им са се свили тиражите, защото хората не им се дават пари, но си има си някакви читатели на хартиени вестници, затова сме взели и тази тема. Аз като имам възможност, поразпитвам където мога, кое колко се чете. Този новия вестник, седмичник Филтър, на едно място проверих, дошли са 4 бройки, 2 бройки са продадени, 2-те си стоят. Това е историята. И как
ще се издържа такъв вестник хартиен. Хартийният вестник има много разходи за разлика от електронния. И затова умира в цял свят хартийният вестник. И ако от реклами не може да се издържа очевидно, ако има Чичко Паричко, само че Чичко Паричков дава един списък и казва: това са хората, които трябва да ги биете по главата, докато са живи, и това се превръща в журналистика, да си отработиш парите за, а не само хартийните вестници, всички медии, или почти всички е така, и изпълняваш някакви задачи, за да съществува медията. Уви. Ало! Ало! Да. Евгений, в тон на твоите мисли, вестник Марица, колко е сега тиража и как се издържа? Защото все пак доста често го цитираш този вестник и ни го четеме на тебе, така разчитаме. И второ, ако ми разрешиш, да не взимам пак думата, да разкажа два вица в тая връзка. Единият е от преди промяната и другият е сегашен. Значи, на времето един отивал всяка сутрин на репа и поглежда първите страници на вестника и не плаща. И си тръгва. И най-накрая човека от репа го пита: абе ти какво търсиш, кога новина чакаш? Абе вика, гледам некролозите. Какви некролози, бе? Ние некролозите ги печатаме на последната страница. Абе вика, този дед го чакам, винаги го ще излезе на първа страница. Това е един стар виц. Хубави. Втори модерният анекдот, вчера ми го разказа един колега, нали, който заедно работихме, и аз сега го питам: какво правиш, бе? Той вика: ами аз програмисъм. Вика, бе, как на тези години си програмисъм? Ти какво програмисъш? Вика, всяка вечер взимам дистанционното, първа, втора, трета програма. Това е, вика. Така, всички сме и програмисти вече. Благодаря. Добре, сега за добро или за лошо, човек икономисва левче два от вестници, но пак казвам, сигурно си има хора, виждал съм хора. Сега, до преди година-две, в момента не знам, най-четеният ежедневник беше Телеграф, който беше на Пеевски. Говорили сме за него, един вестник, който ми е трудно да бъде пример за останали, който основна тема бяха олигарсите, врагове на Пеевски, начало с Иво Прокопиев, както до днес, и редом с това най-ниска проба, жълта или жълто-кафява информация, и човек чете за циците, за дупито, не знам се какво, и паралелно гълта колко лошо е Прокопиев. Горе-долу това беше концепцията. Сега, разбира се, има вестници и сайтове и така, които не си позволяват жълтиния. Това е, за да съществува що годе пазарно една медия, и ако има някакви си претенции да има сериозни материали, тя трябва да ги умеша, грубо казано, с жълтиния, за да се купува. Публиката е такава. Публиката иска да разбере, или огромна част, кое е новото гадже на Джулиана Гани. А ние интересува кои са онези 19 души от списъка, черния списък. Примерно. Та така. Та се връщам пак към годините на взрива на свободната преса, 90-91, огромен интерес, и хората бяха зажадняли за по-различни вестници, но постепенно, лека по лека, първо партийните вестници, след това може би по-никадърно списваните си отиваха, и в крайна сметка може би останаха онези вестници, чието собственици
успяват да привлекат някакви допълнителни средства, така си мисля. Ало! Спомням си, че за известно време, по времето на, след началото на демократични промени, излизаше вестник Патриот. И в него се посочваха факти от финансовите и материални възможности на бившите управляващи. И там се даваха как са отдавали под наем вилите по Витоша на разни посолства със снимки, с материал, данни и така нататък. А също няма да забравя две снимки на Тодор Живков и приятелско семейство, на което той на едната е полу така се излегнал и отпред тук отясно личи пистолета на кобур. А на другата го няма. И обясняваше се там, че първата снимка е фактически оригинална, втората е изкрита по-късно от понареждани там на съответните органи. И също вестник про и анти, който излизаше известно време и се печатаха също така злободневни материали. Благодаря. Добре, наистина проянти, патриоти, имаше доста вестници, някои от тях бяха несполучливи опити на добри журналисти, които, разбира се, в един период се занимаваха с тайните на миналото, с Тодор Живков, и ако човек си ги е събирал тогава, мисля, че излизаха много интересни неща. Разбира се, темата за миналото и днес вълнува някои журналисти, но тогава всъщност беше сензация за Тодор Живков да пише за Дража Вълчева, за така. Така че беше златно време, може би, за вестници. След това дойдоха Вацовите вестници и така сега днес да не обсъждаме. Колкото до вестник Марица, стана дума преди малко, той просто тук ме е изкаран на екрана, но това е единствения пловдивски ежедневник, който работят сериозни журналисти. Как се издържа, не знам. Да са живи и здрави, но има интересни материали в традициите на добрата журналистика, да кажем. Добре. Може би да свършваме, казах, програмата, ще се видим към един и нещо, довиждане.